Отговорете ми на един въпрос. Коя е първата кола, истински производствен модел, оборудван с антиблокиращи спирачки? Мерцедес С-класа. Това е Мерцедес С-класа. Не идвайте вкъщи на вечеря. Още един въпрос. Коя е първата кола, оборудвана с въздушни възглавници? Мерцедес С-класа. Да, скучният човек отново позна. Триточкови предпазни колани? Мерцедес С-класа. Сателитна навигация? Мерцедес С-класа. Всъщност, посланието тук е много ясно. Ако искате да узнаете какви играчки ще бъдат монтирани във вашите нормални семейни седани след 10 години, трябва да погледнете само на едно място. Да, точно тук. В новата С-класа. Това е повече от автомобил. Това е поглед в бъдещето, показно за всичко, което може да бъде направено и всичко, което всеки ще прави много скоро. Комфортът. В този автомобил не ви се налага да правите традиционни неща, като натискане на бутони. Просто му казвате какво да направи. Например, станция Радио 2. И пуска Радио 2. Или пък станция Пълен буклук. Вижте, Радио 1, той знае. Колко готино е това. Работи и за телефона ви. Просто му казвате на кого искате да се обадите. Дори работи и при сателитната навигация, така че просто казвате въведи крайна цел. Моля, кажете буква по буква името на града. В-А-Р-Ш-А-В-А. Изчисляване на маршрута. Ето, готово е. Полша. Всичко това означава, че никога не се налага да махате ръце от волана, но странното е, че можете да махнете краката си от педалите. Разбирате ли, тя разполага с нещо наречено радарен круиз контрол, така че току-що го нагласих на определена скорост и той ще следва колата пред мен. Ако тя намалява, ние намаляваме. Ако забърза, ние забързваме. Въпросът е дали всъщност ще спрем, когато стигнем до кръстовището там. Ще спреш ли кола? Ще успееш ли? Колата отпред спира на кръстовището, аз ще си сложа крака над спирачката, за всеки случай. Забавяме. Как прави това нещо? Не докосвам нищо. Колата спря сама. Ще излизам. Няма нужда от мен зад волана. Нямаш нужда от мен. Безопасността. Голямата новост при безопасността е изцяло нов начин за спиране. Просто натискате спирачката и тя сама изчислява колко точно спирачна сила да приложи. Не е толкова малко, че да се забиете в колата пред вас, но не е и много, че да ви блъсне автомобилът зад вас. Бъдещето. Щом се стъмни, фаровете се включват автоматично. Това несъмнено е хубаво, но е малко в стил 20 век. Ето защо сега ще включа инфрачервената камера. Гледайте скоростомера и... Това означава, че мога да виждам много по-надалеч, отколкото с нормални фарове. И невероятното е, че не е разсейващо. Просто му хвърляте един поглед, както хвърляте поглед на огледалото за обратно виждане. Това наистина е забележително. Особено ако често блъскате кучета. Просто потърсете куче-блъскач в сателитната навигация. Но тази авангардна система за виждане е само началото. Играчките. Ето тук наистина С-класата започва да блести. Има дори DVD плеер и сараунд звук, за да се почувствате като на кино. Това е първата кола в света, която приема цифрова телевизия. Което означава, че получавате всички цифрови канали. Това означава, разбира се, че никога не сте на повече от 2 кликвания от нещо, в което участва Ричард Хаманд. Но най-хубавото е, че всичките тези неща са лесни за ползване. Сега избирам какъв точно тип масаж искам за седалката на шофьора. Тази част се нарича масаж от Банкок. Бавен и нежен. О, да.
Тестовете показват, че в S-класата сърцето ви бие 5 или 6 пъти по-малко на минута от, да речем, в BMW. Така че ако купите някой от тези, Скучните глупости. коя от тези две коли мислите бе наградена с първия сертификат за опазване на околната среда от немската организация TUV? Големият седан с 5,6 литров V8 Max или хибридът на Toyota? Не грешите, наградата е за Мерцедеса. Съдиите били впечатлени колко етично бил направен, колко рециклирани материали били използвани и колко малко вредни емисии отделял двигателят. Така че може да спаси планетата, но още по-добре може и да я обиколи. Много бързо. Мощността. Компютърно контролирано въздушно окачване се грижи колата да не се накланя. След това 388 конски сили се грижат да поднесе настрани. Ето така. Едно е сигурно, за първи път направих дрифт в домашно кино.